Това лято се случиха няколко пожара, включително и близо до града, в източната част. И съвсем недоброволни начала се включиха хора, които нямаха даже съответните познания, да не говоря за инструментариум, там, който им е нужен да се гъсе пожарите. Но се включиха, участваха и тогава предложиха да се организират тия момчета. Оказа, че те са говорили помежду си преди това, да създадем такова доброволно формирование. Аз адмирирам едно такова начинание и благодаря на тия момчета за идеята. От тук нататък ще се свърша работата, колкото се може по-скоро да го организира.